Този разговор ще покаже така какво може да очакваме и на къде може да насочим нашите усилия за съвместна работа. Но съм убеден, че има интерес от тези срещи, от разговори на подобни теми, християнските ценности и въобще всичко това, което се случва с нас в днешно време. Всички тези проблеми, които някъде се коренят назад в миналото и по какъв начин да намерим изход или да търсим правилната посока напред. Мисля, че са необходими тези разговори, за да се посочва и да се намира верния път от всеки един, който желая, разбира се. Така че такава поредица от срещи наистина се получи. Даже имаме още няколко, които са планирани следващите две седмици, пак с ученици от Благоевград. Има с ученици от Сандански планирани, в Гоце Делчев също, там с двете гимназии. И надявам се така да се насочи вниманието на младите хора първо към самите тях, т.е. те да обърнат внимание на себе си и да се отнесат отговорно към собствения си живот и по този начин да могат да бъдат отговорни към другите хора, към цялото общество. Нашата вяра изисква да бъдем оптимисти, но все пак трябва да имаме някаква разумна граница на този оптимизъм и да се съобразяваме с реалностите. Наистина има големи надежди и среща, особено с малките деца, с учениците, показва едно голямо търсене, голям интерес към духовната тематика и ние като Българска православна църква сме длъжни да им дадем правилния отговор, да им посочим правилния път, тъй като пък в днешно време има мнозина, които злоупотребяват с тези търсения и подвеждат и погубват много човешки души, цели семейства, цели групи от нашето общество, което е много трагично. Така че не мога да кажа, че съм 100% пълен оптимист, но мисля, че има смисъл да се работи и трябва да се работи в тази посока.